как може с образователни игри всъщност да блокирате развитието на вашето дете. Ако на малко дете, например на година и половина, дадете много сложна игра за неговата възрастова група, като например разпредели зеленчуци и плодове или дай ми голямо копче, дай ми малко копче, това е една летва, която вие поставяте тук, т.е. много високо, а развитието на детето е тук. И му казвате, хайде скочи, хайде прескочи, щом ти го давам, значи ти трябва да се справиш, но детето не може, защото мозъкът му не може да работи на тези честоти. И какво прави тогава психиката? Казва си, виж, ти не можеш да скочиш там, където ти казва родителят, така че я по-добре си стой на твоето ниво или се блокирай. Много често се наблюдава даже регрес, т.е. детето отива назад, защото просто не може да се справи с сложната задача, която му е дадена. Така че винаги строго избирайте игрите за детето да са точно за неговата възрастова група и всъщност да обогатяват неговото съзнание, неговата психика, неговата емоционалност на нивото, на което е то.